Ако позволите, искам и аз да бъда кратък и да изкажа благодарности на ръководителя на този прекрасен състав, който имаше доверие и ни покани най-вече за това. Ние тримата от оркестър от Бистрица, аз от Железница, разбира се, сме много доволни от целия състав за хубавото прекарване. Гостоприемни бяхте и за това ви благодарим също. И мога да ви кажа, че винаги може да разчитате на нас, когато имате нужда от нас да ви помагаме. Да, благодаря. Винаги си отзовеме с най-голямо желание. Леко се намира. Геро, понеделник да репетиция. Ти ще ми скараш някой тук бой пачанак, значи да имаш с някой нещо. Ами най-цяла пала. И така, ако решите някой път нещо се съберете за банкет или нещо подобно, винаги се обаждайте. При вас ще бъдем видим. За плоча става също, за косип, ако има някой сено да събира пак става. Картофи, компи, ръковадите пак става. И специалски момчета, че ви помагаме винаги. Не, вие само ще свирите. И накрая, ако нещо с моите маймуджолъци, да ви павите, да ми извините, ако съм прекалил, защото ние така сме свикнали горе в Бистрица да си правим майтапи, за да минава по-лесно времето. И екскурзиите, и турнетата най-вече. Желая ви успех за в бъдеще и да се умножава оркестъра. Кажи, като слезнете,